Да кажем, от нашето общество, така че не я чувствам като предател, просто я чувствам като човек, който мога да живея без него. Ваня, какво е рете? Кого от твоите съквартиранти номинираш за изгонване? Аз нямам основание да номинирам нито един от моите съквартиранти, от присъстващите са квартиранти. Ваня, регламентът на светкавичите номинации е част от правилата за живот в къщи. Биг Брадър не иска да влиза в конкретика за санкциите, които могат да претърпят не само тия, всички останали. И така, кого от останалите са квартиранти номинира за изгонване? Имам съвсем... Bye.